Честита нова година, скъпи приятели! Преди няколко дни отбелязахме настъпването на новата 2020 година, сега част от православния свят празнува Рождество Христово. На 14 януари пък ще посрещнем Стария и Новия год. Януари е месец богат на християнски празници, месец на ново начало, надежди и желания. По време на новогодишните празници ние от Оплот България отразихме за вас някои от благотворителните мероприятия на Младата Донецка република, организирани за нейните деца и младежи. В съзвучие с идеалите на добротата, справедливостта и щедростта, заложени в устоите на православния християнски свят. Нито едно дете от републиката не остана без новогодишен подарък. Днес ще ви направим съпричастни на празника на българската общност в Донецк, с която отпразнувахме настъпването на новата година, с много празнично настроение в приятелска и непринудена атмосфера, потапяща ни в чувство за носталгия към родината, но и предизвикваща гордост, че където и да сме по света, ние, българите, преодоляваме трудностите и празнуваме заедно. Разбира се, и българският новогодишен празник бе посетен от дядо Мраз и Снежанка. Ролята на приказната Снежанка бе блестящо изпълнена от внучката на един от членовете на управителния съвет на Българското просветително дружество Възраждане, териториално подразделение на Оплот България. А в дядо Мраз се въплати самият председател на общността Ростислав Тенинчев. Дядо Мраз и Снежанка създадоха прекрасна празнична атмосфера и усмивки на празника, забавляваха присъстващите. Дядо Мраз пожела на всички здрава, щастлива и мирна нова година. Подаръци донесе за всички присъстващи, като общността се бе погрижила в чувала на дядо Мраз да има и подаръци за всички деца. За някои новородени мъничета собственоръчно бяха изплетени топли крешки за студените зимни дни, а за по-големите имаше вълшебни ковчежите с лакомство. Децата, това са бъдещето и гордостта на общността, като част от републиката. Подаръците бяха получени от присъстващите на празника баби, дядовци и майки с обещанието да ги предадат по-нататък на мълчуганите в къща. С Новим годом, с ново счастье! Поздравляю вас, друзья! Есть у нас в нашем обществе маленькая-маленькая девочка. Ей всего 2 месяца. Тадеуш Милана Максимовна. Хоть ей и 2 месяца, но мы все равно от нашего болгарского общества хотим поздравить уже с первым Новым годом и ее бабушке Румяне. Максиму хотим тоже пожелать от нашего болгарского общества, чтобы он раз большой радовал вас всех. Я знаю, что он для вас отрада. Да, он будущий спортсмен, также он будет защищать честь республики и честь нашего болгарского общества. Дедушка, вот этот волшебный сундучок передаем. А, есть, да? Есть. Так, передаем бабушке Румяне. Да, и поздравляем Максима с Новым годом. Один внук, ему 8 лет, Константин Павли, Константин Леонидович. Мы хотим поздравить Костю с Новым годом от нашего общества и передать бабушке Татьяне Николаевне его подарок, тоже волшебный сундучок. Молодец. Значит, тогда мы ему пожелаем спасибо. В следующем 2020 году хорошая дата. 2-0-2-0. Да. Так что пожелаем ему тогда следующих успехов в его спортивной карьере. И пусть он тогда радует не только вас, но и наше общество, потому что он тоже имеет отношение к нему. Да, а вот мы еще хотим поздравить нашу болгарскую звездочку Кизим Анну Витальевну, Анечку. Ей 9 лет.
и передать дедушке Румену. Так, дед. Да. Ага, подарок, дед подарок. Так, да. И пожелать звездочке, чтобы она была всегда с нами, чтобы она всегда радовала. Новогодишният празник на българската общност бе организиран от ръководния комитет. Поканени бяха всички българи от град Донецк и околността, въпреки че не всички успяха да дойдат. Той бе блестящо модериран от Светлана Мечева, а за музикалната програма се погрижи Александър Кюрханов, който изпълни лично няколко песни. Ние помним и миналогодишния новогодишен празник, на който Саша ни зарадва с прекрасното си изпълнение на докосващата всяко българско сърце песен «Моя страна, моя България». Так, братья славяне, братья болгары, сейчас для цвета мира будет песня, поэтому поем все вместе, вы ее все знаете хорошо. И все болгары Донецка поют для тебя, честь твоего дня рождения, честь твоего 50-летия, вот эту замечательную песенку, которую... Из миналата година бе година богата на лични юбилеи. Такива имаха 7 човека от общността. Поздравленията за юбилярите започнаха с специален поздрав за главата на българската общност Донбас, Цветомир Гетов, който на този ден стана на 50 години. Самият Цветомир, поради напрежението на фронтовата линия, не можа да присъства лично на празника, но българите го поздравиха сърдечно и му пожелаха здраве, щастие и успех. Всеки един от юбилярите бе поименно споменан и всеки един от тях допринася за общността по-своему. Тя е богата в своето разнообразие от личности, всеки със своите индивидуални заслуги и характер, но обединени от българския си происход и любовта си към България. Не было 5 февраля. Но у нас есть еще юбиляры. Мечев Олег Витальевич. У него было 12 мая. И Карандаш Николай Васильевич. У него было 11 июля тоже юбилей. Так, продолжаем. У нас же есть еще юбилей. У нас этот год очень урожайный. А следующий у нас Ольга Асенова Тынинчева. Вот у нее было 12 августа день рождения, тоже юбилей. И Водобшин Вадим Васильевич. Он очень редко у нас бывает, но тем не менее он как ясное солнышко появляется. У него было 15 октября. Так, ну и я хочу сказать очень теплые слова за Вадима. С Вадимом мы познакомились заочно по телефону, потом встретились здесь же 2 года назад. Он не часто нас радует, но если приходит, то я, честно говоря, очень рада тому, что он с нами. Хочу сказать о Вадиме. Мне приятно, что есть такие люди, которые откликаются на просьбы, которые помогают. И знаете, когда в 2014 году, он живет в Шахтерске, и когда разгромили его магазин, и практически он остался без бизнеса, да, он раздавал эти продукты, чтобы людям бедствующим, чтобы они не пропали. Вот когда я предложила ему в прошлом году, давай подготовь документы для того, чтобы правительство Болгарии, чтобы помогли компенсировать, он сказал, знаешь что, есть люди, которые пострадали гораздо больше меня. Поэтому вот, знаете, такие люди есть рядом с нами. Дай Бог, чтобы они всегда были. У него двое прекрасных сыновей, красавцы. И последний у нас завершающий юбиляр 30 ноября праздновала свой день рождения Людмила Борисовна Пенкова-Левашова. Так, ну, наполняем наши бокалы и поздравляю всех юбиляров, которые я сегодня назвала. Да, пожалуйста. Заслушались, засиделись. Давайте быстренько выпили. За юбиляров. И сейчас будет ваш выход. Сейчас прозвучит песня, посвященная всем нашим юбилярам. И вообще всем. Погода. Мы собрались, нам дождик не почет. Нам хорошо в любое время года. Туманы в голове, а мы поем. Когда мы вчетвером, когда мы вместе, мы говорим о разном, о своем.
За всички юбиляри прозвуча песента за приятелите да вдигнем чаши. Казание в пироге для праздничного стола. Я сейчас попрошу Ростислава принести этот пирог. На празника, както на всяка българска новогодишна трапеза, бяха разчупени питка с късмети и новогодишна баница. А в продължение на часове се играха български хора и танци. Я ще понимам, че ми многие не знаят. Като ние празнувахме в общността, само на няколко десетки метри от нас, на площад Ленин, бе открита тържествено новогодишната елха на републиката. Настроението е същото. Празнично. В момента бих казала безгрижно. На празника се стичат деца, родители, наслаждават се на красивата украса и на непринудената атмосфера. Чувства се и вяра в бъдещето. А бъдещето на Донецката народна република е свързано с Русия. Нашият избор е Русия, заявиха неотдавна това лято жителите на Донецката народна република, а на празника на знамето на Русия в края на август в центъра на Донецк бе издигнат руският трибагреник. Руският флаг от тогава се развява на главния площад на града. Русия се споменава и в новогодишното обръщение на Денис Пушилин към гражданите на републиката. Ние сме верни на нашите идеали, ценности, език, културно-историческо наследство и за това сме силни по дух. Работим усилено, постигаме успехи и правим планове за бъдещето. Искам да благодаря на всеки от вас за вашата работа, за вашата непоколебима воля, за разбирането и доверието. Бих искал да изкажа още една искрена благодарност от ваше име на Руската федерация и на нейното ръководство. Без безценната помощ и подкрепа на Русия, за нас би било 100 пъти по-трудно. Продължаваме разходката си, пием чай, който се налива безплатно на хората, за да ги стопли в зимната вечер. Настроението е приповдигнато, всички очакват с нетърпение откриването на републиканската елха. В какви ли цветове ще заблести тя? Донечани бяха поздравени от дядо Мраз. Да не е само удачна и успешна, а да е най-добрата, най-радостната и щастлива нова година, пожела той. Шел я к вам издалека, ух, дорога нелегка, там морозы круглый год, вечный снег и вечный лед. Льдины, каждое, что дом. Следващия поздрав беше от кмета на град Донецк, Алексей Валерьевич Колеусин. Вас поздравляет...
глава администрации города Донецка Алексей Валерьевич Кулемзин. Здравствуйте, дорогие дончане! Скъпи дончани, скъпи съграждани, изпращайки старата година, искам да благодаря на всички вас за патриотизма и предаността, за вярата, за самоотвержените и героични подвизи на фронта, за трудовите, творчески и спортни достижения, за нашите прекрасни, талантливи деца. Каква ще бъде следващата година, зависи от нас, от всеки един от нас. Ние днес сме се събрали тук, за да си пожелаем най-съкровените желания, които съм уверен, че ще се сбъднат. Желая ви мирно небе, здраве, щастие и любов към нашия велик град герой Донецк. Мирного неба, здоровья, счастья и любви к нашему великому городу герою Донецку. С наступающим вас 2020 годом, дорогие друзья! Ура! Дедушка Мороз, пора зажечь огнями яркими главную елку нашей республики! Ну, тогда о чем же речь? Надо елочку зажечь! Внимание! Зажгись огнями яркими, зеленая красавица, фонариками жаркими все лица озари. Начинаю отсчет. Раз, два, три. И републиканската елха засвети в синьо и бяло, а с червени светлини грееше годината 2020. Символиката на едно единство, на едно цяло, на един народ и на едно бъдеще. Нашият избор е Русия. Въпреки завладяващата празнична атмосфера наоколо, не можахме да не се замислим в този момент за положението, в което се намират нашите сънародници в Донбас. Убедихме се, че те са запазили българския дух в себе си, милеят за традициите и културата на България, за българските си корени. Но България е далече, не толкова географски отдалечена, но далечна за мислите, тревогите, надеждите на българите, живеещи тук. Нещо повече. Глуха, сляпа и няма. Не България, българското правителство. Забравило както българите в чужбина, така и тези, живеещи в страната, превърнало се в мащеха за собствения си народ. Народ, който ще оцелее и ще бъде поради несломимия си дух и вродената си и предавана през вековете извисена душевност и непоколебима вяра в доброто и в справедливостта. На всички вас, които ни подкрепяхте през изминалата година, благодарим за огромното ви сърце и за любовта към българщината и към събратята ни в нужда. Защото България е там, където има даже един българин. И нито един българин не трябва да бъде оставен без подкрепа. Ние от Оплот България пожелаваме през новата година живота на всеки един българин да се промени към по-добро, да се осъществят най-съкровените ни желания. Нека във всеки дом царят любов, уважение и взаимно разбирателство. Искрено ви желаем добро здраве и успехи, просперитет, мир и благоденствие на България и на българския народ. А на Донбас мирно небе и нека 2020 година донесе дългоочакваната победа.